Не съм Наталия Кобилкина, но пък знам, че първата приятелка на всеки един от вас се казва Десислава. Както сте прочели от заглавието, темата, която избрах да говоря днес, е табу. Въпреки че тя заема огромна част от ежедневието, както на момчетата, така и на момичетата. Според статистика, порното е в топ 10 на най-търсени теми в интернет, а глобално има около 26 милиона сайтове за възрастни. Нещо друго много интересно е, че средната възраст, на която човек започва да се интересува от порно, е едва 12 годишна възраст, т.е. 6 клас. А сред 14 годишните е една от основните теми на разговора. Лошото е, че поради липсата на адекватно сексуално образование, както и огромните количества материали за възрастни, материали за възрастни, какво ще прави да човек? Работилница ли? Материали за възрастни. Това, което искам да кажа е, че младите хора много често бъркат секса на екрана с този в реалността. Друг проблем, свързан с порното, е, че при честото гледане човек губи желание за секс с реален партньор. Като цяло в интернет и не само в порното сме свикнали да виждаме момичета с големи очи, изваяни тела, момченца с преси, мускули и всъщност ние по този начин си създаваме изкуствени стандарти и губим представа за реалността. И когато едно нормално момиче дойде при нас и ни каже: "Ей, какво става, искаш да излезем на кафе?", ние отблъскваме. Това, което искам да кажа е, не може да си птица и да очакваш да излизаш с десятка. Не става така в този живот. Освен ако нямаш пари. Също така в даден момент започваш да виждаш в противоположния пол само единствено сексуални обекти, вместо хора с характер, чувства, душа и други такива ненужни неща. Не знам дали и вие имате същото чувство, но когато говоря за конкретната тема, сякаш визирам само и единствено мъжете. Всъщност, опитвал съм се да говоря с момичета по темата, но техният отговор почти винаги е: "Аз не гледам такива работи." Интересен факт е обаче, че според проучване на Pornhub, това е сайт, в който се провеждат главно проучвания с академична цел, един на всеки 3 потребители е жена. Така че оправданието на момичетата, че не гледат мръсотии, вече не минава. А пък и няма защо да ги е срам. Това е част от живота. Все едно те е срам, че понякога пръскаш. За което жените също отричат. Въпреки всичко, порното се остава най-големият учител за младите хора, които ги е срам да попитат родителите си как се прави любов. Като цяло мога да говоря много по темата, не само заради богатия си опит в сферата, но единственият ми съвет към вас е: не прекалявайте. Не съм Наталия Кобилкина. Друг проблем, свързан с порното, е, че при прекомерно гледане, прекомерно... Как мога да... Изобщо, защо занимавам с такива думи, лек?